Централната избирателна комисия прие решението, с което разпредели мандатите между партиите, които участваха в евровота. Герб СДС ще бъде представен от най-много евродепутати петима. По трима ще имат движение за права и свободи, продължаваме промяната Демократична България и Възраждане. БСП ще има двама евродепутати, а има такъв народ един. Имената на новите български евродепутати ще бъдат обявени от Централната избирателна комисия не по-късно 14 юни, а в неделя 16 юни ще бъдат обявени и 240-те нови народни представители в 50-я парламент на България.